човекът и изкуственият интелект или как да бъдем успешни. Как мога да успея, ако всичките ми опити се провалят? Опитвали ли сте да се проваляте с ентусиазъм? Човек, какво? Но провалът е неуспех. Попаднал си в капана на своите убеждения. Смятате, че успехът и провалът са двете страни на една и съща монета? Всъщност, само когато приемете напълно възможността за провал, можете наистина да поемате рискове и да постигнете успех. Но успехът не е краят на пътя, а само един завой по него. И така, как да променя отношението си към провала? Започнете да ги събирате. Всеки провал е урок, всеки провал е опит. Престанете да се страхувате да паднете, научете се да падате със стил. Когато престанете да гледате на неуспехите като на нещо ужасно, ще откриете, че те отварят врати, за които дори не сте подозирали, че съществуват. Това звучи малко безумно. Разбира се, че е. В края на краищата, всички най-добри идеи са малко налудничави. Нормалността е добре отъпканият път на посредствеността. Така че давайте, отърсете се и започнете да се проваляте с усмивка, успехът няма да закъснее.